7.40, това е Европа сутрин, а ние пак имаме повод да говорим за лекарствата. Уви, този повод не е от най-добрите. Какъв точно е, ще разберем. В студиото ни вече е Антон Вълев, председател на Националната аптечна камара. Добро утро. Здравейте. Здравейте. Господин Вълев, какво точно намерихме сега в лекарствата за кръвно? По данни на Европейската агенция за лекарствата, в основното лекарствено вещество Валсартан, което участва в изключително много наброй лекарствени продукти на пазара, е открит подмес, така се нарича, т.е. остатък от производствения процес от групата на нитрозамините, който подмес не би следвало да бъде наличен там. Каква е реакцията като цяло на институциите? До момента правилно ли се реагира? Какво се прави? Има утвърдени правила и едно от тези правила казва, че когато има някаква информация, свързана с потенциален риск за пациентите, най-напред регулаторните органи пристъпват към първата стъпка, която е блокиране на всички партиди, които са налични на пазара. Ние наблюдаваме точно това. Лекарствата са блокирани, което означава, че те продължават да са налични в аптеките, но е забранено отпускането им за пациенти, докато не излезе окончателно становище. Те са блокирани и отговорността сега отива при личните лекари. Всички пациенти, които са ги приемали по един или друг повод, трябва да отидат при личните лекари и да преценят какво да правят. Нали такава е стъпката сега? Личните лекари са изцяло в компетенцията си, в определени случаи предписващия лекуващ лекар, кардиолога, например, също трябва да прецени към какъв заместващ лекарствен продукт може да насочи пациента. Има ли място за паника? Вече имаше публикации в медиите, че няма място за паника, защото такива вещества се срещат и в храните, обаче те първа предстои да се установява доколко опасно и доколко не. Вижте, от известно време насам Европейската агенция по лекарствата прави подмяна на аналитичните методики. И условно казано, моето очакване специално е, че най-вероятно ще се окаже, че този подмес е бил наличен и по-рано, и както всъщност има данни, че може би от 2012, съгласно изменение в технологичния процес, е потенциално възможно да се появи този подмес. Просто към настоящия момент, с изменение на аналитичния метод, вече този подмес се вижда. Тоест и досега го е имало, както и при много други неща. При промяна на граници, при промяна на критерии и изведнъж при новия анализ, едно вещество, което досега също си е било там, но е било невидимо, сега става видимо. Само че когато кажем, че е канцерогенно, това буди сериозни притеснения. Вижте, канцерогенни са огромна част и от одеялата, които използваме вкъщи. Канцерогенно означава, че в случая нитрозаминното съединение е с относително доста висок коефициент на канцерогенност, но е ключово важно какво е количеството, което е прието от съответния организъм. Затова и всъщност коментарите, които излязаха, че тези вещества са достъпни по съвсем различни пътища, има ги и в храните, като официално разрешени вещества, само че не в този вид. Ние постоянно сме експонирани на най-различни вещества и е въпросът дали количеството, което един пациент е приемал в някакъв период, е достатъчно, за да се отключи канцерогенния ефект. Това, което също стана ясно, е, че точно в този вид това вещество не действа добре на животните, не е ясно как действа на хората обаче. Точно така. До момента всъщност няма данни дали наистина това вещество има канцерогенен ефект върху човешки организъм, от една страна. От друга страна, ние все още нямаме данни за количествата, които евентуално са открити в производствените партиди. Също така не знаем дали ги има във всички производствени партиди, поради която причина регулаторните агенции пристъпиха към превантивни мерки, т.е. те възбраниха всички партиди на потенциалния производител. Но най-вероятно с години ние сме го приемали. Не е изключено, както може да се окаже, че с години сме приемали нещо друго в храните, които сега забраняваме. Колко са лекарствата от тази група, които са за кръвно, които съдържат потенциално една такава съставка на пазара у нас? Около 62 лекарствени продукта са налични на пазара, които влязаха в забранителния списък, и още около 6 лекарствени продукта са на пазара, без да са влезли в ограничителния списък.
Междувременно вчера вече се появи информация за отблокиране на три от лекарствата на една фирма, която даде доказателства, че нейната субстанция не е произведена от цитирания китайски производител. И също така пристигна информация, че една немска фирма, например, си изтегли изцяло лекарствата, за да може да гарантира, че от тяхна страна няма да има проблем. А всички тези напълно взаменяеми ли са едни спрямо други? Значи, вижте, в момента говорим за едно лекарствено вещество, произведено под 60 различни имена. Това е абсолютно едно и също лекарство. И де-факто този феномен в момента ви показва, че явлението, което имаме в България, да избираме лекарствен продукт по името, срещу което фармацевтите винаги сме заставали, очевидно няма смисъл. Очевидно субстанцията е една. Очевидно в цял свят. Ние не говорим за българските производители, ние говорим за български, немски, за всякакви производители, които купуват една и съща субстанция и то от сертифициран китайски доставчик, сертифициран от Европейската агенция по лекарствата. Цялото това нещо показва, че всички генерици реално са абсолютно едно и също лекарство. И избора на едно търговско име спрямо друго търговско име абсолютно необосновано. Това е причината ние толкова време да казваме, че ето и в момента казусът е такъв. По българското законодателство, ако вие ползвате валсартан, който в забранителния списък, и дойдете в аптеката, на българския фармацевт му е забранено да ви даде друг валсартан, който не е в забранителния списък. Докато същото нещо в Германия е абсолютно разрешено. В Холандия е абсолютно разрешено. В Франция се очаква, че фармацевта го прави това нещо. Ето ви в момента ясен пример, че всъщност българското законодателство е изцяло повлияно от лобистки интереси и няма нищо общо с логиката. Сега, това ми е малко странно да го разбера като цяло, но има ли нещо конкретно насочено срещу тази китайска компания в този случай? Не, вижте, китайската компания е произвела лекарството по всички правила. Тоест няма въобще съмнение в момента по отношение на технологията на производството. На базата на въведените регулаторни мерки, китайски производител или въобще всеки един производител би следвало да може да идентифицира потенциални замърсявания, които би следвало да се търсят после в анализа. Когато към 2012 година сте използвали анализ 1 и този анализ 1 не е имал възможност да улови някакви следи от този нитрозамин, де-факто при анализа вие няма как да го откриете. Когато сега към днешна дата използвате нов аналитичен метод, който вече има възможност да открие нитрозамина, самия производител го е открил и самия производител е подал сигнал към Европейската агенция. Това не е било на базата на анализ на някои от аналитичните лаборатории в Европа. Самия производител сигнализира, че е възможно на база на така наречения логически анализ на технологичния процес да търсят остатък и на база на изрично търсене те са открили, че всъщност може би наистина това нещо е налично като остатъчна съставка, подмес в активната субстанция валсартан. Другите фирми сега ще бъдат ли подложени на такъв анализ, които произвеждат същите лекарства? Ами, може и да бъдат подложени, това е вече решение на Европейската агенция, тъй като химико-технологичният процес, по който се добива валсартан в различните производители, може да бъде различен. И ако имате, условно казано, три производителя с три различни метода, може при единия метод да се появи този подмес, а в другия технологичен производствен процес пък да се появи друг подмес. И никой не е казал, че двата технологични процеса ще имат един и същи подмес. Всяка една компания, производител на лекарства, ли е длъжна да прави такива анализи? Всяка една компания, производител на активни субстанции, които трябва да се влагат в хуманната медицина, е длъжна да прави такъв логически, чисто теоретичен анализ на потенциално рисковите вещества и също така трябва да прави реален анализ, чисто химически, дали тези вещества са налични. Отделно, компаниите, които закупуват тези активни субстанции и ги влагат в лекарства, също са длъжни да приложат стандартизирани методи и най-вероятно на базата на този случай Европейската агенция ще промени анализните методи за всички, които боравят с валсартан. Тоест ще се смени анализа най-вероятно. Ако съпоставим
като цена лекарствата, произвеждани от тази въпросна компания и другите подобни, по-ниска ли е? Не. Значи ние говорим за фирма-производител само на субстанцията. Китайският производител не произвежда таблетки. Самото лекарствено вещество, ясно. Тя произвежда активното вещество. Значи в фармацията имате изключително малко фирми, които сами си произвеждат и активното вещество и след това правят лекарството. Ние затова твърдим, че всъщност генеричната фармацевтична индустрия представлява една преработваща индустрия, която си купува активни субстанции, най-вероятно, както виждате, от един единствен доставчик, толкова много фирми са си купували от този доставчик, след което те правят таблетки. Това, което ние твърдим е, че технологията на създаване на крайната лекарствена форма в повечето случаи, особено при твърди дозирани форми, каквито са таблетките, почти не повлиява ефекта. В този случай фармацевтичните компании, българските, немските, холандските, френските, които са купували тази субстанция, само са модифицирали или както ние имаме в жаргон, куват таблетки, т.е. те само създават таблетката, опаковат я в блистер, но те не повлияват самото активно вещество. Активно вещество може да се купи всеки. В този смисъл китайската фирма, производител на субстанцията, е била сертифицирана от Европейската агенция и по тази причина е една от малкото, които има право да продава на европейските компании. Сега, ако взема, че в един момент се окаже, че има и то немалък проблем, кой и как ще носи отговорност? И има си ясни правила, които казват по какъв начин се пренася отговорността по веригата. Може да се окаже всъщност, че в далечните години, когато е бил създаван аналитичния метод, тези, които са създали аналитичния метод, са виновни, че не може да се открие това активно вещество. Прощавайте, не активното вещество, а този подмес в активното вещество. Този подмес, а какво да правят пациентите, ако се окаже, че има проблем? Те къде и от кого ще могат да търсят отговорност? Думата пациентум означава търпелив. Хората, които... И в този смисъл да. Директно ви отговарям, че не съществува практика никъде по света, в която пациенти да могат да предявят някакъв иск към някого. Това е практика. Винаги, когато се е случило нещо такова, се вземат мерки за оттук нататък. За да има някакви искове, например, на пациенти, които да предявят претенции към производителя на суровината или към производителя на крайната форма, който е купил суровината и е допуснал тази суровина да бъде включена, трябва да се докаже, че всъщност точно тази суровина е причинила нещо. Ако ние някога имаме данни, че примерно последните 6 години употребата на това лекарство е предизвикало нещо в определени пациенти, може би това ще е след около 7-8 години на много сериозни клинични проучвания и статистически данни. И чак тогава ще имаме информация. Твърде е рано в момента да говорим за каквото и да било. Ето сега всички ние знаем, че има случаи, в които е неизбежно да опрем до таблетки, но вероятно след този разговор, може би с един или двама поне най-малко, ще се увеличат хората, които ще си кажат по-добре да не влизаме никога в аптека. О, ние винаги пожелаваме най-важното нещо пациенти да се грижат за здравето си, докато са здрави. За да не се налага въобще да имат допир с лекарство снабдяването, с лечението, с лекарства, защото това е крайно решение. Тоест, за да стигнем до състоянието един пациент да е с хипертония, ние да контролираме неговата хипертония с някакви лекарства, означава, че години наред този човек нито е спортувал, този човек не е обръщал внимание върху качеството на храната, която е купувал е всичко, каквото е пред носа му в момента. Той не е имал режим и много-много други неща, които въобще не са свързани с лекарствата. А от друга страна, понеже така и друга интересна, любопитна информация се появи, също колегите са се допитали до вас, ние каква култура имаме по отношение на лекарствата? Знаем ли как точно да ги приемаме, какво да правим с тях? Доверяваме ли се на това, което е написано в указанията? Въобще как там стоят нещата? Моите наблюдения показват, че за съжаление средностатистическия българин, това не важи за всеки един, като цяло първо не четем нищо. Не четем информацията в листовките, ние разбираме или пък още по-лошо, когато влезем в аптеката, независимо, че срещу нас има високо квалифициран специалист, фармацевта е най-достъпният вишист в здравеопазването, ние смятаме, че това е поредният продавач на нещо си. Ако той казва, не ползвайте това, не го употребявайте толкова често или въобще това лекарство не е за вас, обикновено българина казва, кой си ти, че да ми кажеш.
този менталитет, този начин на мислене всъщност обезсмисля въобще съществуването на лекарствено-бдителна система. Това обаче е двояк момент, защото има и медицински лица, които са медицински и се предполагат, че поне един абокат ще могат да поставят. Обаче дори в спешни центрове има такива случаи, в които медицински лица не могат един абокат да поставят като хора. Нека да не преливаме некомпетентността от една група в некомпетентност в друга група. Но не защото не по същия начин ние може да преливаем и в архитектурата, може да преливаем и в журналистиката, може да преливаем навсякъде. Това е абсолютно нерелевантно. Истината е, че поне до момента българските фармацевти са с относително доста висока квалификация. Това са моите сравнения с други, но вълната от новопостъпващи кадри не е много обещаваща, за съжаление. И причината не е в университетите, причината е в много ниското качество на средното образование. Когато, и това го виждаме всички работодатели, когато средното образование е на ниско ниво, в университета вече няма на какво да се качим. И това се отразява и по-нататък, за съжаление. Но глобално, към текущия момент, мога да твърдя, че и най-слабия фармацевт има достатъчно квалификация, за да ви консултира по отношение на това, можете ли или не можете да приемате едно лекарство, колко често да се приема, има ли противопоказания. И моят съвет е, влизайки в аптеката, да сте наясно, че това е един вид храм, това е здравно заведение по смисъла на закона, не е магазин и думата искам е абсолютно неадекватна там. Добрият разговор на пациента с фармацевта е: добър ден, господин или госпожо фармацевт, моят проблем е еди какъв си, какво вие като специалист предлагате? Освен ако нямаме рецепта, разбира се. И да имаме рецепта. Рецептата представлява комуникация между лекаря и фармацевта и затова тя се пише дори на латински, за да не може пациента да я чете. Тя не е обращение към пациента. Пациента е само приносител. В новата ера, когато ще дойдат електронните рецепти, пациента дори няма да я пренася. Лекарят ще изписва и фармацевта ще чете директно. Тогава обаче може би ще дойде още повече отговорност при вас. Не, тя и сега не е по-малко. И сега не е по-малко. Добре, нямаме повече време. Благодаря ви. Ще трябва да ви прекъсна. Нови срещи ще имаме със сигурност и с вас. Антон Вълев, председател на Националната аптечна камара.